Добро утро! Днес е 24 февраля 2021 година и веднага отваряме трейдинг вью да разгледаме, че гледах преди малко разни аутове. Loopring поглеждах последно, нека да минем първо през биткоин да видим какво се случва. На 50 000 сме в момента. Минавам в 1 hour candle, че да може малко по... да виждаме какво се случва. Значи от 30K, което беше 28 януари, минали месец, други думи, стигаме до близо 60K, 2x за 30 дена, по 30 дена, 25 дена, 20 и няколко. И след което имахме тук супер острия спад до 48 от 58, значи това е колко процента корекция? 17%, като тук, нали, само за един час виждаме 10% само за един час, примерно. Така, върнахме се нагоре с 13-14% и след което блидваме до 17% надолу. Като тотал от върха до ботома е 22% корекция. Интересно обаче, забележете, ето тук удряме много пъти. Значи 45K явно е някакъв адския сапорт. Тук имаме малко по 45K, по-скоро да, ако преместите тук мишката пак става 45K, но 4845K, тук виждаме пак на... Също това е високи 45K, 45,9, тук вече отива към 46, тук е 45 и нещо, като нали тия данни, те, как да кажа, трябва заоблено да ги гледаме, защото те идват от различни екшенджове и така нататък, и смисъл, че на един екшендж данните са едни, на друг екшендж са други, няма значение. Но въпросът е 45K явно е адския сапорт, Лео. В момента и виждаме тук преди това е бил малък резистанс, върли сме надолу, вече сме пробили и тук вече е станал сапорт, както де и така, и в момента вече виждаме, ударихме го, реално го ударихме първи, втори, трети път и даже в кракинг като го гледах 4 пъти удряме тук на 45K и не можем да пробием надолу, което е хубаво, шанса да паднем по-надолу, след като вече толкова много време задържахме малко. Сега има шанс да се върнем тук до към 48, след като абансне нагоре, ще видим, както де. Но като че ли The Worst is over, дец казва, приключихме с най-лошата част от корекцията. Сам зомен. След малко ще има през чата, така, значи. Искам да обърнем малко внимание, давай само да ми през Ethereum, да видим какво се случва. И ще копирам още една статия, значи това го затварям да освободя малко RAM, отварям нов таб и пействам тази статия, после ще обърнем внимание за Layer 2 и за Loopring. Секунда, да се върнем на това. Добре, значи до 1300, вау, Етериума от 2K до 1300, да, и се намери сапорта тук долу обратно, където сме били на 1 февруар, началото на месеца. Тук е значително по-сериозна корекция, отколкото при биткоин, ама то е така, по принцип при повечето аутове. Добре, знаете, аутовете не ги гледам в долари. Не ме интересува. Гледам, юнито е, че 26 долара. Сещам се по едно време, като знах, че е 20 долара. Защото в началото беше 2-3 долара, на 6 долара, големи купони дияхме, в момента е 26 долара. Но ме интересува в сатошите, какво се получава. Значи, биткоин доминанса, започнем от това, биткоин доминанса на 62%. За по-новите, биткоин доминанс означава колко е стойността на биткоин спрямо стойността на всички криптовалути взети заедно. Ага, разбрах какво случва на 1 hour candle съм. Така. Значи виждаме общото. Държим се тук на 60 от 2 седмици вече. Ще го измеря от тук до ето тук, да речем. Един месец. От един месец са, ще калкавим тук. 63%. Добре. Ethereum 003. Не е по дъната 002. Падне ли тук?
ще имам сериозно намерение да пообърна малко биткоин в Ethereum, но просто не сме там, просто не сме там. От тук където сме, може вече тръгнем нагоре, може и как да кажа, продължим надолу, просто не се знае. Но да, но съм готовност, ако паднем, ако ударим 0.26 да речем, 6 нещо, каквото иде, ще депозирам малко по екшенджовете, за да взема Ethereum. Като знаете, аз съм си махнал всичко от екшенджовете, не мога да ръщам. Cardano продължава да си стои на много високо ниво в сетоща. Сега, разбира се, това тук е моя all-time high, нали? Но за мен, как да кажа, като минимум тук, това е 2018 юли месец, до днес, където сме, ми той си е едва ли не на all-time high, в смисъл последните две години. Local high, ма няма че. И често казвам, поразтоварвам малко Cardano. Това, което се unstake-на от Binance. Все още държа някакви стейкнат в Binance, чакам да му свърши периода, но прехвалям други неща. Това. Dot, същата работа. Виждаме. Абсолютен all-time high в сетоща. Пак с нощи поразтоварях малко Dot. Аве. За Аве разтоварих Карданто. Авито беше вчера особено, беше още по-надолу, някъде тук беше на 6 нещо, го взех, не помня на колко. И като го мерих, беше на над 50% от all-time high в сетоща. Ето. Значи 50% е ето тук. На 0.7, на 0.06, вече над 50% от all-time high, което нищо не означава, то може да не се върне all-time high, нали? Но Wi-Fi също, по данат. С нощи си смених голяма част от лайткоините за Wi-Fi. А ако погледнем лайткоина, какво е положението? Плачебно е положението. Плачебно е положението. Гледайте за какво става въпрос. Какво се случва тук? Какво се случва с този лайткоин? Не мога да разбера. Не мога да разбера. Той ще пъмпне. Рано или късно ще пъмпне. Но ако не държах лайткоин, ами ако държах Wi-Fi последните месеци, нали, аз съм държал и от двете така или иначе, но въпросът е ако държах по-активно. Значи Wi-Fi, виждаме го, удря и ето кое ти е дана, много пъти ги удря. Значи или стига до 0.5, или стига до 0.6 и след което баунсваме нагоре, до единица. А тук даже баунсвал до 1.5 и нагоре. И нищо ми стъм беше, че заради това прехвърлих малко повече в Wi-Fi с идеята, че Yearn Finance е, как да кажа, един от сериозните DeFi протоколи, не смятам, че скоро ще умре. И в същото време в него има по-такава волативност, където човек, ако е решил да трейдва, може да се възползва от нея. Litecoin, каква волативност, гледайте го, гуркичкия. Стои така в range 0.5, 0.4 от години вече. Не, че чак от години, ма, нали разберете. Последно, преди една година е бил 0.008. На 2x и половина от сегашната цена. И от тогава, да, доста зле положение. И в момента сме абсолютно all time low. Вижте, колкото и да зумбаутвам, колкото и да ходя наляво. Добре, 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 айде, добре, това ще го броим. Това е 2017 предния bull market, началото, имаме някакви, те са такива кендали, как да кажа. Уикове, дет няма, не ги броя. Но ето виждате, абсолютно сме all time low. И за мен лайткоина бъдеще няма като криптовалута, заради това и без това гледах се отърва от него, просто не иска се отървам по данат в сатоща. Но сега като видях, че Wi-Fi си е по неговите дана, се казах, добре, може би не е лоша идея в момента да разделя. Юнито, което държа, както и линка, който държа, както и вета, който държа, юни линка, които държа, са такова, са liquidity providing, така че реално не ги държа, не ги такова. Не мога свободно да ги продавам, трябва да платя такса, за да мога да ги изкарам от пула и така нататък. Но общо взето, на колко сме надолу при линкия, да видим, от тук до тук, на 60% от топ. Така, VeChain, гадим кое е положението, зле е положението. VeChain ще го държа, докато ни пъпне доста. VeChain е един, значи разликата за мен между Litecoin и VeChain е, че VeChain повече виждам шанс и use case рано или късно да стигне до някаква значително по-висока цена заради някакъв adoption. Дали ще стане това нещо е друг въпрос, чиста спекула, не се знае. Но
такова. Но все пак държи цена, защото това е много важно. Че, значи, от... В смисъл, за мен е важно това, че... нали, как да кажа, кой толкова да отваря? Само секунда. Примерно, ох, Монеро, направо се плаче и не оди да го продал тук по дъната, но върши, примерно, да отворим. Или EOS, ако отворим. Те са дана на даната на даната. И тотален блид. Супер зле е положението. И в едни такива токени, ето сега, ако зума отнем, виждаме, абсолютно се е под даната тук. И на фона на тая планина, дето гледайте, кати, морал таз. Да, или ако отворим EOS, също е положението, гледайте къде сме. Абсолютно дъно, абсолютно дъно. Гледайте, какво е това? Във всеки един момент, в който си купил EOS, в момента си на загуба, всеки един момент. Когато сме в такава позиция, ситуация е много трудна. Много трудно е да продадеш. Трябва абсолютно, как да кажа, да имаш някакъв план и да наистина да се самоубедиш, това е правилното решение. От 60 дена сме на тия нива. Ако не си купил през последните 60 дена, през което и да е момент преди това, си яко на загуба в момента. Та, за VET токен мислята ми беше, че не ви го шилвам. Не казвам, че е добра идея да купува VET, въобще не мисля, че е добра идея. Но просто съм с голяма торба съм. Та мислята ми беше, че при VET разликата за мен е, че как да кажа, не е да прави нови дъна, той си стои на една и съща цена в сатошта. Сравнително, сега нали виждаме и отдолу е бил, и отгоре е бил, така нататък, сравнително стои в едни и същи нива в сатошта. Последните, айде от тук да го измерим, значи това е последната 2 години плюс. Така че даже от тук ако го мерим, последните 3 години, 2 години и половина. Та съответно мислятен беше завет е, че не блидва, което е важно за мен, не блидва, не е вече ептен да прави дана, видяхме какво стана при други криптовалути, които отворихме. И имах надежда, има надежда. И сега, безсмислено за мен е да го продавам сега тук, където сме, с идеята да обърна в нещо друго. Но Litecoin го обърнах, защото за него наистина не виждам добро сценарио, което Litecoin да стане една истинска, просперираща криптовалута, просто не виждам причина. Не виждам причина. Не мога да... Аргументи не виждам, които да ми обяснят защо това нещо се случи. Привичен предложение, че хем централизиран, хем децентрализиран, има компания стояща зад него, според мен решава някакъв use case, който има нужда от решение. Нали, виждам се някакво бъдеще. Го пресещам, който е гледал следващия подкаст. Не го говорихме там, дори да го говорих. Иначе. Така, както и да е. Добре, значи започваме след малко с новините. Ще минем през няколко ауткона. BNB първо искам да мина да видим какво се случва там. Значи от върха от 0.06 стигнахме до дъно 0.04, в момента сме на 0.05. Така, BAT token общо взето по дъната се разкарва в сатоща. Atom ако отворим, доста як пъмп от дъното си. Значи на такова ниво е бил последно октомври 2020, което не е преди толкова много време. От абсолютното дъно до момента е 150% нагоре, но какъв шанс да се купи, нали, баш на абсолютното дъно. Така, и общо дето виждаме шикакави тия нива от известно време. Solana, ако погледнем, the mother of all pumps, просто гледайте, това направо е като догето, за 2 дена плюс 60%. И Loopring-а отворих последно да го погледна, който е Layer 2 за DeFi. И общото, аз това не го знаех, че съществува. Какво е това по дяволите? И той като всичките други 2017-та бура на такова аутове е някаква лудница. Но както и да е. Така, значи. Добре. След малко, минавам през тези неща като бекграунд, защото днеска ще говорим на тема апгрейди по разни аутове и така нататък, защото нали има хора така тук това българският биткоин канал е, че само за биткоин говорим. Да. Добре, скривам браузъра. Добре, също между другото, айде, имаме много бързо на това. Имаме два нови патреона, Свет и Марио, които съответно ще имат достъп до скритите канали в Discord и по-скритичкия, който е за $12 плюс таковата сапортерите, които там нали се пишат разни неща и друга ден не се пишат. Както и да е. Така, сега... Добро утро на Ангел, Паулина, Валансирано. Не знам, защото всеки път ми се бъгва мозъка да го прочета това. Добро утро,
е по-добро от вчерашното, вчера дори не товарите на Свети Ханзелен. Да. Добрата Релианта, доброто Радислав, пожелавам да се падне до 40к, за да мога да купя още. Да, да ще видим докъде е. Такова, към момента е намерил Solid Ground на 45к. Съмнявам се да паднем. Скептичен съм, деца казва, да паднем до 40к, но ще видим. Има шанс да пробим резистанса, но просто вече го ударихме 4 пъти и не го пробихме, така че не го виждам да паднем до 40к. Доброто Рамто, доброто Скайз Далимит, Яшар, добро утро, Владимир Харисто, Лили, Божидар, Нели, доброто на всички, леки и спорен ден. Да, ми днеска е сряда, почти преполовихме вече седмицата, не остава много до петък. Доброто на Кристиан, доброто, аз си шортия биткоин на всякакви нива и си свиркам, да. Доброто Сюлеймайн, какво ти е мнението за трейдинг в Revolut? Revolut не би трябвало да се използва за трейдинг, ползваш една от наистина криптоборси платформите от рода на Kraken, Coinbase, Binance, линковете са долу в описанието на клипа, поради простата причина, че имат по-добри такси, много по-голям волюм и така нататък, не бих използвал Revolut за активно търгуване, не бих го използвал за ходълване. Желателно на нещата си на блокчейна, си ги стеглиш на Ledger, на една флашка като моята, ей такава, и да си спиш спокойно, че няма да имаш никакви проблеми, ако стане нещо с фирмата. Да, днес имаме новини, ще говорим малко за Bitfinex, за Тетера. Доброто, Георги, Алекс, Мирослав, Христомир, Кристиян. Средната цена на биткоин на селър от последните дни е била 53 000 долара. Дали това ще е новото дъно на bear маркета? Примерно, да, ще видим, не знам. Но, да, в смисъл, ако предния топ, по-предния, е 1000 долара, и последното дъно беше 3200 долара. Абсолютно има логика. Ако сега предния all-time high е 20 000, следващото дъно да бъде 60 000. Абсолютно има логика, да. Здравей, Димитър, искам да те попитам на коя борса трейдваш. Защото не съм трейдвал от няколко месеца и сега пак се връщам и разбрах, че Binance вече не е много оферта. Binance имат сравнително високи такси, особено за funding rate и така нататък. Като цяло според мен правят много шейди неща и заради това гледам. Значи там държа около 5-7% от портфолиото в Binance. Само това имам в Kraken имам около 10-15% от портфолиото. И това е. Другото ми е на Ledger. Значи тото имам по борсите 20% в момента. В Binance просто държа шиткоини, които не мога ги стегля на Ledger-а и заради това ги таковам и освен това нали, обменям, в смисъл гледам кои аутове падат, кои аутове се качват, някога се качи го продавам за биткоин и го изменям след това за някой друг аут, дето му е паднала цената и смятам, че това е локално дъно и дори да не и да падне още по-надолу, знам, че ще се вдигне, в смисъл предполагам, не че там ще се вдигне по-нагоре заради това таковам, как нали казах, обърнах LTC за Wi-Fi, например, част от LTC-то. И така. Та мисля беше, че какво говорихме. Да, че имам клип, който се казва къде да купя или как да купя нещо такова. Или как да трейдвам. Значи ако търсиш думата фьючерс или леверидж думата в канала, в търсачката, и ще попаднеш на клипа ми, където обяснявам всичко за в Kraken търгом. Към сумата за Patreon трябва ли да се начислява ДДС? Не знам, въобще не съм запознат, не знам. То би трябвало да ти излезе там в Patreon таковата. Не знам, таксуват ли ДДС, не таксуват, никаква идея. Но всеки ще преди пъти, защото ще излезе финална сума. Доброто ли, Миле, доброто ли, Пан, Марин, Людмил, Натали, Георги. Вчера малко послугахте. Точно какво? Щото ми каза доброто, пък не беше доброто. Доброто, Валентин, Йордан. Калина, Джени, Дилян, Николай Цветомир, Мартин, Катя, Владислав, Слави, доброто на всички, инсталация с Ledger S. Добре, доброто, Дилян. Валето, доброто, Дип Маняци, да. Какви са начините, ако реши някой да си премести криптото от една борса в друга? Във всяка една борса, до всяка една криптовалута, има бутон withdraw. Бутон withdraw. Натискаш бутона withdraw и то те пита, окей. Ще вадиш, примерно, биткоин, лайткоин, Ethereum, какво ще те? И той ти казва, хубаво, искаш да го извадиш, къде искаш да го извадиш? И ти трябва адрес, нали? Отиваш в другата борса и отиваш на бутона депозит на същата валута и до бутона депозит, като го натиснеш, ще ти излезе адрес. И това е. И този адрес го копираш от едната борса, пестваш го в withdraw полето на другата борса и се мести. И това е. И те правят on-chain транзакция. Много, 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 много се дразни между другото точно тази тема. Примерно сега Binance. Колко е withdraw таксата за Ethereum? Или за биткоин. 0,005 примерно там. Етириум или биткоин, или не знам с какво.
Което наистина, ако погледнеш транзакциите върху чейна, горе-долу толкова струват. Те не те мамят. Наистина една бърза транзакция, на момента транзакция струва толкова. С малко примут, с 20-30% надува цената, но и горе-долу толкова. Така. Обаче, знаете ли какво правят после? Групват на 20 човека транзакциите в една транзакция и с една транзакция уидролват до всички хора. Даже 20 човека е малко, по-скоро 50 човека. И в края на краища те вземат 50 пъти транзакцията на хората, а след това плащат една десета от това. Защото са ги групирали транзакциите. Някакъв ужас това. Защото имаш един аутпут и имаш там прямо 50... имаш един input, имаш прямо 50 аутпута. Така. Едно е като имаш един input, един output. Един input, един output. Един input, един output. И с други думи, блокчейн транзакцията става много по-голяма. Тя се надува. А реално като направиш такова, че не можеш да сетя мулти, какво се казваш, нали, от един адрес да изпратиш до много адреси, ми това ти спестява много транзакциите. Те си пестят, но си пестят на наш гръб. Те ни прибират парите. Добро утро, Христо. Добро утро, Димитър. Напълнихте ли портфелите с крипто? Да, аз напълних лонговете. Добро утро, хубав и усмихнат ден. Добро утро, Тодор. Добро утро, Алекс, Симеон. Къде бяхме? Някъде тука. Така, теми. Добро утро, Авито. Добро утро, Делгога. Добро утро, Лари. И биткоин сцена, да. Добро утро, Николай Радослав. Да падем на 40к, да купим още. Наистина не смятам, че ще падем на 40к. В смисъл, има шанс, ма давам 20-30%. Шанс не повече. 70% 45к да беше дънто. Точно така, ударете един лайк. Така. Доброто на Николай, Кристиан, Светла, Йоана, зелено утро, да. Доброто на Адриан, Владимир, Лов Кардано, да, доброто, пуснал съм поръчка. Ще я кажа малко по-рано, видях, че има поръчка от един от победителите вчера от тенските. Ако случайно някой, който вчера е спечелил тенски, не си е пуснал поръчката, да я пусне, за да може да почне да пътува тенската към вас. Добро утро, Иван, добро утро, Даш, добро утро, Людмила. Каква е прогнозата за мана и граф? Нито с едното, нито с другото не съм запознат. Граф малко повече Ринка Бел, мана въобще не съм запознат. Българския биткоин, да. Добро утро, Potato King, не съм те виждал от известно време. Добро утро, Crypto Energy. Ага, чакам да дойде Ledger, да вземем курса. Ще кажа, не идея, чакаш, безсмислено. Изгледай курса преди, аз ще кажа точно това, че според мен хората, които искат да си купуват Ledger устройство, ето го курса, кое представлява един час видео, което минавам през абсолютно всичко, което може да сетите на тема Ledger, как се инсталира, как се инициализира, как се дава нов портфел, как се самоистрира данните, като бъркаш пина няколко пъти, как се прави транзакция, как се работи софтуера, яда. Да мислям беше, че според мен този курс е добра идея да се вземе, преди да се вземе Ledger, с идеята да си прецениш окей ли ти е? Може да си излезе втори, твърди, сложно и си кажеш, оле, малата с фашка не ми се занимава. И така. Така че няма лошо още преди да е дошъл такова да минеш курса. Добро утро, Лазар. Добро утро, Иван, Емо. Кой ги спира от това да си пестят от такси на наш гръб? Да, съгласен съм, но точно това ми беше неща. Според мен трябва друг екшендж пък да даде пример. Ние, при нас уидрол таксите са много по-ниски, защото ние бачваме, бачинг се каже, да бачваме транзакциите и по този начин пестим на нашите клиенти. И вместо да ти бъде уидрол 005, да бъде 002, примерно. Доброто, Христина, омнестинто от борса на борса, вече се справих през Dogecoin, само две догита и уидрол. Проблема на тая тактика, много пъти много хора споменат, проблема на това е, че догито е волативно, не е цената, стои постоянно, не е същото. И представете си, примерно, че продадете един биткоин за хикс на брой догита на цена от 150 сатоща всяко. Нали? Преместите догитата с една ефтина транзакция от едното, от едната борса, другата борса. И отидете на борсата, другата борса и цената на догито пада на 145 сатоща. И вие тук що загубихте, колко идва? 3%. И сега какво правим? Чакаме да пъмпне догито обратно на 150. И то може да ни пъмпне следващите 2 седмици обратно на 150. Доброто е, Торо, вчера крашне, никой не можеш да купува или продава нищо. Ужас.
Да, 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 съгласен съм. Бързо, бързо е реално транзакцията. Просто мислям беше, че този е риска. Риска е просто, ако таковаш, ако, как да кажа, доброто румен, ако... ако има проблем с цената, какъв този курс? Това е курс за Ledger, за устройство, за ей това устройство. Който иска да си купи такова устройство, който има над 2000 лева в крипто, е добра идея да си купи един такъв Ledger, защото това нещо ви предпазва от, от хакване. И искам да спомена факта, че да напомня, нали, за хората, които не са доразбрали, местим канала. Има нов канал. Линка до канала е в описанието. Това е новия канал, в момента има само 514 сабскрайбера. От 3000 човека само 500 човека са преместили, в момента 170 гледат. И съответно мисълта ми беше, че... паузирах таковато, добре, в момента. Така, вади стрима, за да стигнете до този канал, отивате в стрима, който гледате в момента, ето го чата, и ето къде е линка, новия канал. Значи, на 3000 сабскрайбера обявих, правим нов канал, и вече има 150 нови. Абе, хора! Добре, в смисъл, няма още, събскрайбите към този канал, добре. Нали, до края на седмицата ще има ново съдържание. Но това е канала. Тук ще таковаме. Тук ще качаме от другата седмица, както и седмичния Q&A този уикенд ще бъде качен тук. Така че преместете се от този канал, от българския крипто канал, в този канал, как стига до него, стига се с този линк. Новия канал. И стигате до тук. 514, я рефрешна. 527. Добре. Та местете се тук, защото до края на тази седмица ще има нови хайлайти и доброто крипто ще излъчи до петък, след като следващия Q&A ще бъде, ако подкастът е приемен, ще бъде там, в другия канал, и след като доброто крипто следващата седмица е там. Ще го спамим в Дискорда. Ако все още не сте в Дискорда, ето го линка до Дискорда. Ако все още не сте станали Патреон, тук е линка до Патреона. Ако харесате това, което правя, хвърлете 5 лева на месец, 10 лева на месец, 20 лева на месец, колкото искате. Който иска яка тениска като моята, това е крипто тениска сайта. Който иска, може да влезе в нашата Facebook страница, където поставяме най-добрите мимове, най-важните новини. И също така имаме и Facebook група, която е само за доге максималисти. Така че съм сигурен, кой беше за догето, че той ще е 100% в групата. Айде бе, къде е таковата за догето, че не го виждам. Както и де? Що не мога да? Ага, Тодор Крумов, така. И така. Тук са линковете до борсите, които аз одобрявам. Тук са линковете до Ledger устройство, като моето, откъде си го вземете. Тук е линка до курса. Udemy курса за използване на устройство, където минавам през всичко, свален софтуер, бла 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 бла. Това не е финансов съвет. Това тук е само единствено шоу с образователна цел и забавна цел главно. И който иска, може да изпрати малко лайткоин, за да съпортне канала. И така, това е. Добре, давайте да започнем. Виждам, че някой и прати още малко лайткоин на адреса. Нещо друго. И тъй като продадох лайткоин си, в момента се е спразнил адреса, но това е друга тема. Така, добре. И да знаете, който смята, че мисли да се взема кола с печалбите евентуално през 2021, не е лоша идея да свържете с Most Auto още днес, защото защото да ги питате откъде си ги вземате тия коли, каква точно е схемата в кавички и така нататък, така че нека да минем през една буквално 10 секунда реклама и започваме след което с информацията за днес. Така, сега, значи, започваме с този твит от Pomp, който е Breaking. Square just announced that they purchased 170 million worth of Bitcoin on their balance sheet. Значи, Square Cash App на Jack Dorsey бяха, бяха закупили за 50 милиона долара Bitcoin, който в момента има стойност от 220 милиона долара. Значи, те вече са 4x нагоре. И въпреки това, наливат нови 170 милиона на сегашната цена. Така че на хората си казват, ми аз сега закъснях ли, дали такова, дали, как да кажа, вече не е късно да се купува биткоин и така нататък. Ми, ето какво правят Jack Dorsey и Cash App. На сегашната цена, въпреки се направи, въпреки се закупили много по-рано, наливат 170 милиона. Което най-вероятно, между другото, е доста голям процент парите, но тук пише, че това е 5% от тяхното портфолио в момента е в
в биткоин от техния cash assets, но суперпина реално са повече. Както де, и минаваме през статията, значи скоро купуват 170 милиона, така. Закупили са 3300 биткоина за 170 милиона, което тотал вече те ще имат 8000 биткоина, тъй като вече те са имали 5000 биткоина, нали, закупени на около 10 000 долара цена с 50 милиона, които са наляли преди това. И ето, нали, 4700 биткоина са имали преди това, наляти за около 50 милиона долара. Така. И казват, нали, че не са казали конкретна цена, на колко пари са, на колко, на каква цена са закупили биткоините си през последната такова последната покупка, но цифрите, които имаме, най-вероятно подсказват, че са закупили биткоините си на около 51 000 долара за биткоин. Тъй като, нали, знаем колко са наляли, знаем колко бройки са купили, идва около 51 000 долара за биткоин. Така. И каза, че това нещо го правят общо взето през седмицата, в която биткоин за първи път минава над 50 000 долара. Биткоин в момента цената му около 48 000 долара, което означава, че те от тия 170 милиона, които загубили, в момента имат стойност около 160 милиона. С други, в момента са на загуба, нали? Така. И казват, но това, тази загуба от 10 милиона, от новоляти 170 милиона, нищо не е на фона на печалата, която са, нали, от 50 милиона на лет, в момента има 220. Така. И минават през факта, че имат 3,16 милиона ревеню. Не знам как се превежда ревеню на български, но идеята не е печалба, защото печалба е профит, а това е ревеню. Защото колко пари просто влизат през тяхната компания, се завъртат и идват до тях, преди да извадим разходите им. И минаваме през един много един апартамент. Много интересен апартамент. Купува се директно от собственика, без агенция. Виждаме тук макчета, това онова. Има хората богати, вижте, нека от мене, ни купуват от всичко по 1 лев и от Икеа. Нямат стари врати за по 250 лева и мастурбиращи салфетки и дезодоранчета за по 2 лева, нещо такова. Ми хората, вижте, как се каже това? Зелена там някаква, айде. 250 лева. Такова. Ох, че мисля думите от главата. Няма че не. Под 2000 лева. Маса с не знам с какво. 850 лева. Диван, ето си какъв. 700 лева. Две врати. Още 800 лева. Който схваща шегата, схваща шегата. Който не схваща шегата, се чуди този човек, защо в момента казва цените на мебелите. Но няма значение. Никой схващаме шегата, се схващаме шегата. Да, три дистанционни за климатик, телевизори, не знам си какво. 900 лева. Доста богат. О, плазма. 5000 лева. Това е Smart TV, последен модел. Фалшиви цветя. 25 лева. Добре, спирам със шегу. Но мисълта ми беше, минавам през този апартамент, има нещо конкретно, не е просто за базика. Да, така, нали, някакъв апартамент, така, няма значение. Тъврдено задълбага в шегата, но мисълта ми беше, стената, забележете. Така, 47 квадрата, не знам с какво, пош 52 квадрата, така, навира се, не знам си къде. И приемам плащане в биткоин. Като цената, по която приема биткоина, е BTC Euro спот цената в Binance към момента на плащането. Яко, а? Да. Ето, че има, бе. Нека да няма такова. Нека да няма... как се казва? Нека да няма къде си... използваме биткоините и какво да купуваме с тях. Можем да си купим апартамент. Сега, естествено, това е... Нали, отразявам го просто естествено с голяма рядкост такива неща, но да, дето говорихме на тема данъци, на тема бартер и на тема това, че реално ако заменим биткоин директно за жилище, ще си спестим данъците. И ето, това е идеална възможност. 47 000 евро. Значи 10% данък печалба, или то какво е данък доход, по-точно, защото данък печалба при фирмите, е 4700 евро. 10 000 лева ще спестите, ако купите този апартамент с... само не мога разбера в кой град е това чудо. В Пловдив, добре. И така. Така че пловдивчани, който има... Колко идва? Биткоин и половина, може да си купите апартамент. А края на бурана, може би с по-малко. Така, продължаваме напред. 18 000 биткоина. 18 000 биткоина. Това са 15 000 апартамента, като той е дето, що гледахме, които имат стойност 1 милиард долара.
бяха трансферирани от вашите слаби ръце в портфела на Майкъл Селър. Както и да е, продължаваме напред с много интересен клип. Мютвам музиката, музиката и анмютвам компютъра. Помните ли го е този дядка? Той много мрази биткоин. Той супер смята, че е балон, беше при него там на Феда президента и искаш да го накара да каже, че биткоин е балон, че не заслужава цена от 50 000 долара и че не е никакво дигитално злато и така нататък. Само ще мръдна малко микрофон, кача малко по-нагоре. И мислятам беше, че този дядка мрази биткоин. Тест. Така. И съответно, нека да чуем какво казва на гости му е Майкъл Селър. Така, отново, body language, нека да следим. Само секунда искам да изострия това нещо, че стане малко по-голям екран. Така. Joined now by a CEO whose company just completed $1 billion debt offering in order to... И сега при мен идва едно CEO, което е взел на заем $1 милиард, за да купи още биткоин. Вижте го, вижте как той е мъртъв, разбирате ли? Това е човек, който в момента е dead inside. Прави се с голямо недоволство това, което прави в момента, но това му е работата и няма как, трябва да говори с Майкъл Селър. Майкъл Селър и най-фалшивата усмивка на света, която съм виждал, буквално. Is the chairman and CEO of MicroStrategy and well known to the hodlers. Michael, it's good to see you. It's good to see you. И гледа към пода. Та, буквално просто минава през, как се казва, нали, думите, които трябва да кажеш, когато приветстваш някой гост при твоето предаване. И Майкъл Селър, как си иде? Та, и мислям беше, че казва, нали, че е well known, нали, доста добре е разпознат в света на криптото. Before we get started, I was thinking about some of these other people that have like your company decided on Bitcoin for how they want to be paid, and I и каза, нали, започва преди да започне сега шоуто, нали, започна да мислям за това, за други компании, които също купуват, нали, биткоин с техните company treasuries, както и за хора, които искат да им бъде плащана заплатата в биткоин. Read what Russell Okung, the former Seattle Seahawks. И говори за Russell Okung, какъвто беше там, сещате ли се оня? Там ще гугъл на Ръс биткоин. Между другото, той е много активен в Twitter, редовно чета твитовете. Ръс, не знам си какво е, ей тоя, дето беше един американски... Не бе. Ето той е Ръсел Окунг, само за мен да му копирам името. Добре, Ръсел Окунг. Ей тоя, играч. Та мислятам беше, че той искаше половината му заплата от 13 милиона долара. Или половината беше 13 милиона, а пък цялата е 26 милиона, или какво е там, годишна заплата. Та той искаш да му се плати в биткоин. И ето, Life, Liberty and Bitcoin. Той е такъв, нали, NFL играч, така, редовно твитва на тема биткоин. И мислята ми беше следната, че той, нали, още от преди година иска да му се плаща в биткоин, в крайна сета му се плаща в биткоин. Въпросът е, че края на 2020 година му платиха половината годишна заплата в биткоин. Така че той в момента неговата половин годишна заплата стана 2-3 години заплата. A player, he took half of his salary, $13 million in December, he took in Bitcoin. Аха, половината от годишната заплата от 13 милиона. Значи взел 6 милиона и половина, когато цената беше под 20 000 със сигурност. Така че съм за в момента тая половина вече има стойност над година и нещо годишната плата. Initially and at 56,000 the half was worth as much as the whole. Направо този човек е в disbelief. Became about the highest paid NFL player, but listen to what... И става, нали, най-скъпо заплатеният NFL играч, просто защото му се повдигна, нали, стойността на заплата. He said why he did it. И слушай какво той каза, защо го е направил, защо е искал половината му заплата да бъде платена в биткоин. We are all paid in Bitcoin. No one can tell us what to do with the value we create. Когато ни плащат в биткоин, никой не може да ни казва какво да правим със стойността, която ние създаваме. Като идеята е, нали, това е много важно да се разбере, за стойността, която ние създаваме. Какво означава това? Как така? Защо някакъв човек има 13 милиона заплата? Нали, защо? Вие имате ли 13 милиона заплата? Нямате. Защо нямате 13 милиона заплата? А той що има? Защо създава стойност?
Разбирам, за вас може да ни създава стойност. Вие може да ни харесате NFL. Ясно. Но за хората, които обичат NFL, харесват спорта, той за тях създава стойност. Като играе игри, като показва атлетизъм и така нататък, и хората забавляват се, приятелите имат емоционално обвързаност с него и с неговия отбор, и той създава стойност за тях. И тая стойност, начин да измерим, е пари. Това е начинът, по който се измерва. Парите е буквално е репрезентация на стойност. В първият ми клип, качен в този канал, както и в първият клип, качен в другия канал, в който се местим, първият клип е какво е биткоин. Там говоря на тема какво са парите и че парите са репрезентация на стойност. И съответно мисълта беше, че че никой не може да ни каза какво да правим с валюто, което ние създаваме. Ние слагаме биткоин, след това то се е нашо, ние може да правим с него каквото си поискаме. In a post-fiat world, в свят, след като вече спра да съществуват фиатните пари, които се печатат в централни банки от правителства, you won't have to worry about your labor and your time being stolen. Няма да се притеснявате за вашият труд и вашето време да бъде откраднато. И сега въпросът е, какво, как ни крадат труда и времето? Принтирането на пари намаля стойността на парите, които ви имате в вашия банков акаунт. Което буквално означава, че ви се краде времето и труда. That... И той каза, на мен нали ми харесва този цитат, това, което той казва. Че NFL играча говори за тези неща. To your sentiments. Така че най-вероятно това, нали, той мисли по подобен начин, по който ти мисли. За това какво биткоин репрезентира. Биткоина не е за харчене. Той не е реално валута, въпреки че е криптовалута. Хората понякога път се объркват. Хората си мислят, че ще го използват да си купуват кафенци. Биткоин е за saving. Биткоин е за хората, които искат да пестят. Получаваш заплата в фиат, купуваш си кафенце след твоите левчета, заделяш 10-20-30%, колкото можеш от заплатата, отива в биткоин, за да пестиш. Bitcoin's got a compound annual growth rate. И тук нали говоря за това, че стойността на биткоин се увеличава, което означава, че все едно имаш лихва на твоите специални. Nearly 200% for the past decade. And so if you want to save your money for the next decade, it's logical to do one transaction. Така че ако искаш да си заделиш парите, нали, за 10 години напред, има логика просто вкарай си парите в биткоин в една транзакция. Put all your money in Bitcoin and wait for a decade. И чакай 10 години. And wait for it to go up. And that's what Russell understands, and everyone that's buying Bitcoin right now is doing it for the same exact reason. И това е което Ръсел играча разбира и също нещо го разбират всички други хора, които в момента купуват биткоин. Минахме през Ръс. Нека да минем през Питър Шиф. Това буквално беше History Being Made. Питър Шиф в момента е Питър Патладжана Шиф. Та защо? Той казва, при две седмици Илон Мъск заяви, че е изхарчил 1,5 милиарда долара от парите на акционерите в неговата компания, за да купи биткоин. Нали, защото с компания Treasury Reserve. Съответно, акциите на Tesla entered a bear market. Боже мой, започнали вече край, тръгват надолу. И им падна стоеността с 20% от all time high. В смисъл, от, нали, където е била най-високата цена на акциите на Tesla. Което е станало от 25 януари. И от тогава насам 16% е паднала също така цената на биткоина, нали, от all-time high до сега. Това не е пример, който други CEO-та най-вероятно ще последват. И отговора на Илон Мъск е патладжанче. И Сизи също нямаше как да не избие рибата и казва трябваше да го проверя, трябваше да го гугълна, да видя какво става. What does eggplant mean? Какво означава патладжанчето? Когато патладжанчето е групирано с емотиконката уста, означава орален секс. Когато е групирано с прасковка емотиконката, което е... Добре, няма да го чета и го превежда цялото. Знаеш ли какво означава? И така, че означава, нали, такъв секс или еди си какъв и така нататък. Направо избива и след кога, ако цъкнем на Илон Мъск, на неговия твит и на реплая,
Питър Шиф каза, значи Мъск просто в момента ми нарича Адик и казва, би трябвало, най-вероятно съм настъпал някой нерв с този твит, в смисъл, че го е издразнил много, за да може някой толкова интелигентен като Илон Мъск, от него бих очаквал един по-смислен отговор, а не такова, да ми каже нещо, което можеш да чуеш на детската площадка от детската градина. Again, it means anal. И така, да, история се пише в момента буквално. Малко по-рано минахме през твита, който беше до голяма степен на шега, че 18 000 биткоина са трансферирани от вашите слаби ръце в портфела на Майкъл Селър, но това вече е реален твит от Whale Alert, 1100 биткоина отново, които имат стойност 53 милиона долара, напускат Coinbase и отиват в Unknown Wallet. Познайте кой притежава този Unknown Wallet. И нямам преди, че е Майкъл Селър и едици кой. Някой кит, който в момента акумулира. Някой, който в момента налива фиатните си пари. Всички в момента, които продават, някой ви купува биткоините. Разбирате? Ако вие в момента продавате биткоин на 40 000, на 50 000, на 60 000, няма значение. Ако вие ги продадете, някой ги купува. Не е борсата и купува, не е Coinbase да ги купи, не е Kraken да ги купи, не е Binance да ги купи, някой друг човек от другата страна. И замислете се, ако вие, който сте ритейла, човек на заплата и така нататък, продавате, замислете се кой купува. Някой друг ритейл? Или корпорациите и институциите? Въпрос за милиона долара. За всички ново дошли в криптовалутите, това никога преди не се е случило. Биткоин по дизайн трябва само да върви нагоре. Цената на биткоин никога не трябва да пада. Това, което се случва в момента, биткоин да падне от 58 000 долара до 48 000 долара е някакъв бък в системата. Това не се е очаквало някога да се случи. Това е лудница. Никога преди не съм виждал биткоин да падне с 10%. Според аналистите, които аз следвам, защото те ми казват това, което аз искам да чуя, биткоин ще стигне цена от 250 000 долара юли месец. Без съмнение в момента е време да се паникьосаме и да си изкараме всичките фънд, всичките пари. Нали, смисъл, спореден биткоин. А ако го видите, че започва да му се вдига цената, не забравяйте да изчакате цената да се качи още повече и тогава да купите. Примерно, от 60к падаме на 50к, продавате, чакате да стане 60, все още не купувате, чакате да стане 70 и тогава вече купувате. Това е финансов съвет. Аз съм финансов съветник. Ще ви изпратя таковата фактурата по имейл или по поща съвсем скоро. Това, което прочетох, беше на шега. Някой да го вземе на сериозно. Първо, никога не вземайте финансови съвети от ютубъри. Второ, никога не вземайте финансови съвети от Reddit постове. Трето, ако мислите, че нещо, което аз казвам, е финансов съвет, дайте си банковата сметка и три имена и ЕГН, за да ви изпрати фактурата за финансовия съвет, който съм ви дал. $1000 таксувам. Та. Той TradingView и Катю и умирането се прави. Върши рефреш на страницата. Така. Най-сетне някой да даде добър съвет нали, на майната и луната да отиваме към пода. Така. Винаги инвестирайте повече, отколкото може да си позволите да изгубите. Взех заем от този руснак и купих биткоин с него. И след което продадох на загуба, когато цената падна с 10%. В момента го чакам наистина да се дигне отново цената, за да мога да купя най-ценните биткоини.
А не тия, които са по-малко цени, дет са на сегашната цена. Вземете заем с вашата къща. В смисъл, нали, дадете ипотека, сложете като ипотека вашата къща, вашия имот и купете биткоин на 58 000 долара цена. Изчакайте цената да падне, продайте на 48 000 долара, дръжте си парите в банката и оставете инфлацията да си свърши работата. И после, когато цената на биткоин удари 100 000 долара, купете отново. Найс! Тук, нали, тая тема просто там са троли за всички грешни неща, които може да правим. От рода на да слагаме ипотеки, за да купуваме биткоин, да вземем заеми, за да купуваме биткоин, да купим биткоин и после като падне цената с 10, 15, 20, че и 30% да продаваме, защото смятаме, че край той биткоина умира. Значи, ако смяташ, че имаш шанс биткоина да умре, защо и също го купуваш? Заради спекулата ли? Заради казиното? Затова много е важно, когато човек купува биткоин, не просто го купи с идеята, а сега ще го купя и лято ще го продам на по-висока цена. Идеята трябва да знаеш какво купуваш. Трябва да разбираш, че в момента купуваш бройка от ограничения брой токени на една децентрализирана мрежа. И ако това за теб няма никаква стойност, буквално играеш казино. Буквално. Така че да, съвсем сериозно. Затова казвам, мотото на канала е: никога не съветвам да купува биткоин, всеки съветвам се образува какво е биткоин. Защото ако купуваш биткоин буквално само заради спекулата, сега ще го купи и после ще го продам на печалба, ти нямаш нужда от биткоин. Ти не го харесаш. Той не е най-ценен за теб. Ти просто се надяваш да бъде по-ценен за някой друг, за да можеш сега да го превариш, да купиш, да му го продадеш после по-скъпо. И това ли? Трейдери сме, значи. Трейдери без никакъв опит в трейдинга. 100 000 долара цена на биткоин ми звучи много рисковано, за да си налия парите обратно. За да съм в по-голяма безопасност, ще изчакам биткоина по-скоро да му се вдигне цената около 200 000 по-късно тази година. И тогава вече ще си налия всичките пари, защото се чувствам по-голяма безопасност, защото купувам един скъп биткоин, който явно, що ми стана толкова скъп, значи наистина е много сигурен. И тук, нали, този човек вика, това ме накара да се засмея, защото наистина познавам хора, които наистина гледат така на нещата. За кого купя аз биткоин на 50 000 долара? Аз ще купя биткоин на 100 000 долара, защото той тогава ще бъде по-ценен. Ох, къде е логиката? Къде е логиката в такива мисли? Къде е? Remember, запомнете, back south метода. Buy all time high, sell at a loss too soon. И така нататък. Както де. Достатъчно отделихме време на тази тема, просто да ми напресня, защото наистина е, как да кажа, на шега написана и така нататък, но е буквално на всички нови хора, това никога преди това не се е случило. Биткоина би трябвало по дизайн само да му се вдига цената. Какви са тия корекции по 10, 20, 30%? Това е лудница. И съответно да, това е абсолютно такова, как се казва, сарказъм, въобще не е така. Току-що осъзнах, че имам в момента повече пари в криптовалутите, които аз държа, отколкото в банковият си акаунт. Това е темата, нищо не съм хайлайтнал и така нататък. Тук на този човек казва, имам 90% парици в крипто, яда. И така нататък, но искам да мина през Дискорда, защото в Дискорда постнах една анкета и нека да видим какви са резултатите от анкетите, от анкетата. Попитах, къде имате повече пари? В крипто или извън крипто? Криптопортфолиото ви струва ли повече от всичко, което имате на ваше име извън крипто? Включително дрехи, коли, апартаменти, акции, каквото и да било. И много интересно, че... Колко идва? 40% от хората имат повече пари в крипто, отколкото извън крипто. И 60% от хората имат... такова, повечето им пари са извън криптовалутите. Ако все още не сте гласували за тази Discord анкета, гласувайте. Утре ще я погледам отново. Но към момента вече 50 човека са гласували и най-вероятно няма да се променят чак толкова много резултатите. Най-вероятно. Обикновено още с първите 20-30 гласа се разбира, що годи какъв ще бъде таковото. Добре, въпрос за доброто крипто да мине много набързо. Доброто на всички, вашия партньор има ли достъп до вашия wallet? В последния лайв Живко спомена, че е СМН. Ще съм благодарен да чуя неговото мнение. Значи на тема достъп до криптовалутни wallet и така нататък. Ох, представете си, че вие, нали, чаткате и криптовалутите, знаете какво е Ledger, знаете какво е Metamask, знаете какво е, как работят борсите, как работи всичко и така нататък. А имате партньор, който въобще не чатка криптовалутите.
Ми как да му дадете достъп? Той във всеки един момент може да бъде измамен да се да въведе private key някъде. И да омаже и да загуби криптото ви. Просто е много рисковано. В същото време, с други думи, това, което искам да кажа, че трябва да се образова. Ако имате партньор, който искате и той да има достъп до криптото, трябва да го образовате. Как работят, какво да правят и така нататък. Другото нещо е private key да се държи на място, където и двамата имате достъп до този private key, било то нали с хартия в сейф или каквото и да било, и по този начин да не е таковате, да не е... Мисля си да не давате достъп прямо до private key, освен ако нещо не се случи с вас случайно. Нещо такова. За да се махне риска за партньора да направи грешка поради липса на опит. Но ако нещо не дай си Боже случи с вас, нали да такова. И така, добре, дайте да мина през чата, че не съм минал доста време и имаме още няколко новини, през които искам да минем. Използваш ли MetaMask? Да, използвам MetaMask заради Uniswap. Според те направих ли грешка да купя биткоин на 57к и какво ти е мнението за лайткоин, заслужава ли си? Мнението ми за лайткоин е, че не си заслужава, не. На сегашната цена, която е, има шанс да пъмпне и заради това, като го купиш, да го продадеш после. Мисъл, го вкараш 1000 лева в лайткоин, 1000 лева в биткоин, има шанс. Лайткоина по-бързо му се вдигне цената за кратко време и да можеш да го превърнеш в биткоин и по този начин се едно да закупи повече биткоин. Но това е чиста спекула, това е чиста игра на търгуване и така нататък и не го препоръчвам на нови хора. Това, което смятам, че е по-добра идея е някой човек, който е решил да инвестира. Аз това, което бих направил, ако съм нов, е просто да купя най-сигурните криптовалути, които са биткоин и етериум. На тема грешка ли е било да купиш биткоин на 57 000 долара? Това е стандартен, нормален размер и размер. Въпрос и напълно, как да кажа, е нормално човек да се пита сега грешка ли направих. Ми според мен не си направил грешка, не. За жалост си изкарал лош късмет и си купил ей тука, баш на върха. Добре, нека да погледнем предните хора, които също са предсакаха и купиха баш на върха. Нали купиха ей тука на 42 000 долара. В момента на 50 000, мисля, че не съжаляват, нали? С 8 каса напреде за, на бройка биткоин. В проценти са напреде с 15%. Когато бяхме на 60к, бяха напреди с 30%. И така, съответно, би било грешка да купиш биткоин на 57 000, само ако това беше върха. Ако тук вече тръгне надолу. Моето лично мнение е, че това тук, запомнете графиката, нали? Имаме run-up, минаваме предния all-time high, той е тук от 20 000 долара, ето тук, минаваме от 20 000 долара, правим първи дип, в момента сме по време на втори дип. Моето лично мнение е, че ако гледаме предния bull market, той вече започва да изглежда на джуже спрямо това, реално предния all time high е бил тук на 1000 долара, ето тук. Значи в момента първият дип мина, втория дип. В момента според мен сме ето тук. Ето тук сме в графиката от предния bull market. С други думи, ето тук се едно е 57, ние в момента сме тук на 50. Има шанс да падим надолу до 45-40, въпреки ни точно това, че вече паднахме. И аз според мен от тук те първо ще тръгваме нагоре. И аз абсолютно очаквам стока, много от това говоря от месеци, че очаквам стока да минем и му давам шанс, какво беше, 80% шанс да минем стока. И примерно 20% шанс да стигнем чак до 300к. Та, и да, и съответно той експоненциален growth те първа предстои. Така че на въпроса грешка ли е да си купил на 57к? Ми естествено, че е грешка. Как ма купиш на 57к? Що не купи на 45к? А? Нали? Ма гледайки назад графиката, е лесно да кажеш такива думи. Но когато графиката е била и тук, е така на 57к, откъде я знаеш? То може да продължи нагоре, може да стигне до 70. Няма как да знаеш, просто няма как да знаеш. Защото предния път, той run-up, вижте колко е голям. От 20к стигаме без почти никакви пулбакове до 40к, удвояваме цената. И после, то пък тук още стана също. От 30к без никакви пулбакове удвихме цената до 60к. Така че от 45к, може би, следващия такова
голям рънап ще бъде до 90к. Може и би, ако не се повтаря всеки път да правим по две, няма че. Но long story short, нали се сарказвам, казах това, че е било грешка, купиш на 57к. И след сега гледайки назад, грешка е било, трябва да не купиш на 57к, купиш на тако. Но аз затова в канала имам клип, който се казва сега ли да купя или да изчакам. Отново, който не е сабскрайбнал към новия канал, отива, това е стрима от днеска. Скролвате до описанието и тук има новия канал. Цъкате на него и се сабскрайбвате на него, защото... И сега виждам, че Дан Шорта е дислайкнал. Шегувам се. Та, цъкате на такова, цъкате на линка и сабскрайбвате към новия канал. Тема грешка ли да купиш на 57к, само искам да покажа, ако потърсиш думата сега в канала, има ето тук един клип, който се казва сега ли да купя или да изчакам. Той е от преди 2 месеца, но реално от преди повече от 2 месеца. Цената тогава нямаше и 20 000 долара. И мисълта беше, че там обяснявам, че според мен е грешка да наливаш всичките си пари наведнъж. Това, което трябва да направиш, да купиш с малка част, после с още малка, с още малка, с още малка и така нататък. Така че това е на тема грешка ли да купиш на 57к. Гледайки назад, сега естествено грешка е било, що купиш на 57к, имаш на 45к. Но с него момента няма как да знаеш, че е грешка. Така че за мен лично не е грешка. Оборот, да. Не милиона, милиарда. Да, милиарда. Доброто на всички, така. Моля те да добави в Discord секция как да преведем пари от банка към X. Това въпрос ежедневно залива темите. На всички им е дотегнал и отговорите се повърхности, като се спестяват подробности. Добре, ще направим такъв канал. Точно преди спасяване на тия подробности, лично аз загубих около 500 лева за такси, вместо да мина с 10 лева. А защо? Какво точно направи, че загуби чак по 500 лева? Вчера разбрах как, но след дъжка чулка, да поне новите да няма този проблем. Стига съм на чулване, всички знаем, че си кит. Да. Не кита ми, как ги наръчаха? Акули. В смисъл това, кит е правилният термин, но съсещам едни хора грешно превеждаха whale, на акула го превеждаха. Доброто стани мир, по-добро от телевизията, доброто Васил. Bitcoin България, Real Estate група във Facebook. Да. Харесайте, така. Да, нацените един лайк и няма лошо, ако имате криптоприятели, които не гледат доброто крипто, да им пратите линк да правят предаването. Поради ред причини, не мога да следя всичките епизоди. Може и да имаш коментари и мнение, но имам молба. Ако можеш да направиш подробен анализ на Ethereum, какво мислиш, каква цена ще достигне? Приятели от Black Sea, може и да не гледаш всеки един епизод, но винаги можеш да потърсиш. Пиша Ethereum в търсачката, натискам Enter. И веднага, макс цена на Ethereum през 2021, преди месец и половина съм го правил, когато цената на Ethereum беше 800 долара. Пенсиониран с Ethereum, не знам си какво. Какво е Ethereum? Какво са NFT-та в Ethereum? Пишеш търсачката, гледаш. Не е нужда да гледаш всяка сутрин доброто крипто, за да стигнеш до това съдържание. Просто разруби малко канал, разгледай. Много съдържание има акумулирано, много. Ето, следващия въпрос. Bitcoin Cash, струва ли си? Добре, айде. Търсим думата кеш, да видим кой ще излезе. Bitcoin също Bitcoin Cash. Каква е разликата? Soft и hard fork. Bitcoin Cash блокчейна е празен. Скъпи транзакции, Bitcoin Cash е бъдещето за тебе. Ползвай Bitcoin Cash. Това е между другото сарказъм. Някой да не вземе да го получи, да го приеме на сериозно. И така. Така че да, има такова, има клипове по темата в канала. Минчо, те вече са толкова им се е вдигнала цената, че не знам, аз лично разкешаутвам Cardano и Polkadot по 25% на всеки няколко дена, защото има други коини, които пък много паднаха,
и очаквам те да баунснат и да мога да се възползвам от мувам нагоре. Това е чиста търговия, чиста спекула и така нататък, рисковане. Може да се набутам в момента, като продавам Polkadot си карданото, но така съм решил, така правя. Всеки си решава съм. Аз съм беден студент, но и работя на две места. Благодарение на което и в момента на 80% съм в крипто. Една се заплата на Лион в крипто, а с другата заплата си живея. Супер, браво! Сещам се на тая тема. Имаш един подкаст, един човек, дето в момента се пенсионира заради акции на Тесла. Човека работи за Google и въпреки това е живял в колата си 3 месеца. 3 месеца живее в колата си, спи в колата си, за да спестява от найми, за да може да купува повече Тесла акции. Представете ли си? И в момента обаче, благодарение на тези акциите, благодарение на повдигането на цената им последната година, има 15 милиона долара. И човек се пенсионира. Какво? 9% аниме и 1% нудълс. Оле! Така ли? Добре. Еми нищо. Аз на варненски говоря, така че. Как според теб ще се отрази утрешното изтичане на биткоин опции на 2,5 милиарда долара? С волативност. Това е. Мисъл, според мен е твърде трудно да предскажеш краткосрочните движения на биткоин. По-добре е да се фокусираш на малко по-дългосрочните. И като си има предвид акумулацията, която се случва в момента, като си има в предвид изтичането на биткоини от екшенджовете, защото ги теглят институциите, за мен е очевидно, че след 3 месеца цената на биткоин ще бъде в пъти по-висока от днес. 50 000 долара ще бъде далечен спомен. Ще ни се струва много евтин биткоин на 50 000 долара. Само след няколко месеца. Това е моето мнение. Аз така ги виждам нещата, анализирайки това, което се случва. Така че въобще не ме интересува каква ще е цената утре, други ден след седмица. Това, което ме интересува с няколко месеца. Благодарение на това, начинът по който аз търгувам е акумулирам едни лонгове на quarterly и на 6 месец contracts, които включително такива, които затварят септември, които не им плащам никаква такса, просто акумулирам някакъв контракт и чакам като се дигне цената да го затворя на печалба и после да пусна нови ордери. Марин, капитализацията на крипто пазара 80к, лесно се смята. В смисъл, ако на 53к сме 1 трилион, на 80к ще бъдем на колко идва? 1 400 000 000 000. Това е. Откъде ще се прехвърлят парите? От company treasury, от долара, оттам ще се прехвърлят. От company treasury, от всички други, които акумулират в момента. От златото, между другото. Златото блидва много яко. Добре, давайте да завършим за днес задържението, че доста време отделихме на чата. Така, сега. Brave браузър, които имат BAT токена, строят в момента децентрализиран екшендж при тях. Според BAT Roadmap 2.0, те обявяват, че Brave създава децентрализиран екшендж, DEX, който ще бъде също така, и ще има и нов wallet, който ще се казва, нали, Brave Wallet, така. Който ще замени, нали, сегашният им Brave Wallet, така. И тук, нали, е твита от тях. И този къстъм направен децентрализиран екшендж, който те правят, ще помогне, ще даде възможност на хората, които имат BAT токени в BAT екосистемата, да разменят за много ниски такси техния BAT токен за каквото си пожелават нещо друго. Което, нали, ще бъде построен директно вътре в BAT браузър. Няма да има нищо нужда да инсталираш допълнително. Така, докато Uniswap имат да добавят техен governance token, след като екшенджа вече е бил създаден и е работил, Brave браузъра работи по обратния начин. Това, което те правят, е вече имат токена и ще го добавят да се използва към техния децентрализиран екшендж, като
Към момента има 700 милиона такова маркет капитализация на BATA. На BAT токена, между другото аз имам малко количество BAT токен. Колко имам само за момента? 1% или 0,1% едва. 0,1% от портфолиото ми е в BAT. Преди имах повече, но продавах. Както е? И мислям без стената, че има шанс да мунне бата. Затова ми давам през тази това. Има шанс да мунне бата здраво. Ако нямате никакъв бат, може би не е лоша идея да прочетете какво точно е бат и да се прецените дали искате да я купите или не. Защото го развиват, което е хубаво. Активно се работи над него. Не като лайткоин, нищо да не се прави в него. Exchange иска от потребителите си да върнат биткоините, които те са закупили на $6,000. И сега въпросът е какво? Как така, ако са купили някои хора биткоин на стойност $6,000? Юго-източно-азиатски такъв крипто-ексченч имал технически бък, който е накарал цената на биткоин да падне от 300 000 там тяхната валута, която, до 300 000 тяхната валута, което е около $6,000 на 16 февруари, което е само преди 10 дена. А тогава цената на биткоин беше $50,000 или там 40 нещо. Така. Хикс на брой потребителя от този Philippine Digital Assets Exchange, PDAX, са успели да купят биткоини, хиляди биткоини от ексченджа на много ниска цена, което в тяхната валута, нали, тая дето е 300 000 бройки са за $6,000, ги е направил чак милиардели, поне за няколко часа. Редица потребители са успели да изкарат биткоин, защото нали, ти да ги купиш, да ги държиш на ексченджа, ексченджа ти имат биткоините, те не са твои биткоини. Трябва да ги изкараш от ексченджа, за да успееш вече да наистина ти да ги притежаваш биткоините и да не се притесняваш. Та редица хора са успели да ги изкараш биткоините от ексченджа преди те да затворят врати и да забранят изкарването на биткоин и така нататък. И тея PDAX, филипинския ексченж, искат от потребителите да върнат биткоините при тях и заплащат потребителите, ще ви съдим. И тук хората казват 7 дена по-късно, аз все още не мога да следя в акаунта, има някакъв проблем, яда, яда, яда. Един от потребителите, който е успял да купи биткоин на ниска цена, е попитал в Reddit мнение за това наистина ли могат да го съдят и трябва ли да върне биткоина, който той е получил и естествено трябва да извадим пуканките. Знаете ли го това мим, дето е Popcorn Meme, Popcorn Eating Cinema Meme. Оф. Ей, тос мим, примерно, с Майкъл Джексън. Та тия, тото всичките мимове вършат работа. Както иде, та защо? Значи какво се получава? Тук ли? Да. Или му казват различни данни и той казва следното нещо. Минаха вече 24 часа, почнаха да ми изпращат писма и SMS-и и да ми казват прати ни обратно биткоините, които ти закупи от нас. И той каза, ма аз абсолютно легално и абсолютно в правото си закупих биткоините и не съм прегрешал никакви закони или регулации за търгуване в тяхната платформа. Те могат ли наистина да заведат дело срещу мен и имат ли, как да кажа, нали, как се казва, земя над която да стъпят, за която да ме съдят. Защото представете си, вие сте потребител на Кракен и виждате биткоина в Кракен пада до $10,000 и си казвате, holy moly, невероятна възможност. Купувате два биткоина, изтегляте ги от Кракена и след това те казват, сега върни биткоините. И според мен не. Според мен нищо не мога да кажа. Тя нито си хаквал ексченджа, нито си правил някакви грешни неща, нищо, абсолютно си просто нацъкал бутони по техния интерфейс. Нищо грешно не си направил. И нали обясните са, че проблемът върху ексченджа е бил unanticipated activity, който са добавили glitch bug, който е дал възможност на unfunded. С други думи, ордери, заявки, които реално няма пари за тях. Примерно, ти искаш да продадеш един биткоин за $10,000, ма реално нямаш биткоин. Like what? Как ще продадеш едно нищо? Ти го нямаш, обаче го продаваш. И благодарение на това, нали, заради такъв глич, са се мачнали хора, които реално имат долари, също хора, които реално нямат биткоини, обаче тия, които нямат биткоини, казват аз продавам за долари. И вземат доларите, а пък те реално нямат биткоин. И срещу там габа, каквото да е това,
се стигна до там, че нали, цената на такова, на биткоин да падне до такива неразумно ниски нива. И заради това много пъти се казва, не си дръжте коините на екшенджове, дръжте си ги на ето такива флашки. Кога не знаете какви са тия флашки, минавате през курса, ето го курса и гледате за един час и образувате точно как работят флашките, какво представляват и така нататък. Един час само е курса. Няма да ви отнеме толкова много време, а на 100% ще запознаете с какво представляват, как работят и така нататък. Линка е в описанието. И съответно на клипа. И съответно тук вашето си е ваше. Когато на екшенджа, във всеки един момент може да ви кажат, вашето не е ваше. Може да ги хакнат, може да има такъв глич, някой да купи биткоините, да ги стегли, после иди ги гони, иди си ги търси тия биткоин. Те ги нямат вече. И те са затворили на 16 февруари врати, този екшендж, точно като цената започва да се вдига на над 16 000 долара. 50 000 долара. Solana и Cosmos, цените им се вдигат в долари. Solana цената на 22 февруари, когато Raydium, който е първия Automated Market Maker, AM, който е построен върху Solana блокчейна, бива пуснат. Нито мога да потвърдя, нито мога да отрека, че на 22 февруари в Patreon платени материали дискутирахме Raydium. Нито мога да го потвърдя, нито мога да го отрека. И цената на Sol се повдига значително заради тези новини за този Automated Market Maker. Както и на самия Raydium токен, цената е интересно какво ще се случва там, защото той е отново, той е DeFi върху Solana. И се говори за това, че ще има такова пропозал, който да премести SushiSwap също, да може да се използва. Под кодово име Bonsai, който нали, ще интегрира Sushi екосистемата върху Solana, така. Ако нали, станат тези неща, SushiSwap потребителите ще могат да използват техни криптовалути, които имат върху SushiSwap фармите, за да слапват токени върху Solana блокчейна, който е в пъти по-низки такси, отколкото върху Ethereum. И се очаква да има тестнет до края на Q1 2021. С други думи, съм доста булиш върху Solana. Защо? Защото ако имаме възможност SushiSwap да работи върху Solana, това означава Sushi-то, че много добре ще му повлияе и Solana-та много добре ще повлияе. И тоя Raydium не е лоша идея, примерно да попрочетете малко на него какво то ще представлява, откъде се появи, кой го е направил и така нататък. Но набързо ще минем през аутовете, просто за да погледнем какво е положението в момента с Solana, с Рея. ITP. Добре, явно не е било писано, така че няма да гледам. Минавам през чата и приключваме за днес. Гледам, че тук съм отворил за Loopring една статия, ама няма, че не пропускаме. Loopring, да знаете, че също толкова. Просто пак стана дълъг стрим и искам да приключвам. Но 1,6 трилиона, това е нещо такова. Да, напълно съм съгласен. БАД за разлика от 1001 други токена, реално има adoption, реално има use case и реално има сериозен екип за него. Не мисля, че Илон Мъск има каквото и да е било общо с падането на биткоина. Коментирахме в Clubhouse вчера. Според мен биткоин цената пада поради няколко причини. Едното е фъда покрай Тетър, който даже не го отразих днеска напълно нарочно, защото е за мен е тотален фъд. Второто нещо е, че миньорите от F2Pool разкешираха. И трето нещо е, че имаш CME gap. Тия три фактора. И четвъртия фактор е, че нямахме run-up, имах 200% price increase, без никакъв pullback. Какво очакваш? Какво очакваш? Няма как, само нагоре. Нали, дед по-рано говорихме за само нагоре. Та тия четири фактора оказаха влияние и накараха цената падне с 20%. Ей! Перфектна възможност за купуване или за акумулиране на лонг позиции.
Какво е изменението за Рен и модела му, който е permissionless и има дългосрочен потенциал? Вчера говорих за Рен. Вчера. Клия вчера ще издане добро от крипто. Взел курсът, супер. И така. Добре, хора. Това беше добро утро крипто. Днес е 24 февруари 2021 година. Местим се на нов канал. Не забравяйте да се абонирате към новия канал, защото иначе няма да гледате доброто крипто повече. Има линк до Facebook страницата, до Facebook групата, до Discord-а. Препоръчвам всеки да влезе навсякъде. TikTok ще направим. Сега осъзнах, че съм добре пуснал музиката. Ще пуснем и TikTok. Чао до утре.